Аз ще живея с тези мънички минути, тъй дълго чакани, минали тъй скоро. Над тях ще тръпнат често мислите за лутани, но нивга никому за тях не ще говоря. Ще помня първата надежда ненадейна, като сокол над нас извила вълнокрила и седмоцветната дъга в душата грейнала и срещите невъзвратими озарила. Ще помня улиците, леко заскрежени, одето бавно минахме в часа прощален и трепналите дълги, светли отражения пред нас, разкъсани зигзаги начертали. Ще помня даже номера на влака и стъпканото малко цвете на перона. Но нищо, че очите ми са пак разплакани, устата ми ни зов, ни прошка ще пророни. Приятели, 8:30 е. Хайде да си стоим вкъщи. Хайде всеки да мисли за себе си. Всеки да се концентрира в това той да изпълнява. И за ръките на щаба. И да внимава какво говори, какво публикува. Да си мисли, че в края на краищата скоро тая карантина ще свърши и всеки ще бъде отговорен за начина, по който се е държал, по който е говорил и колко това е било полезно някому. И мисля, че ако всеки отговаря за себе си и не се занимава да съди останалите, би било по-лесно за всички. И в никакъв случай да не вярваме на фалшиви новини. Те не са създадени случайно, те са създадени с цел да всяват разделение, да ни попречат да имаме самочувствието, което ние трябва да имаме. България се справя прекрасно, наистина прекрасно. Желая ви прекрасна нощ и до утре!